Катя Тодорова намери едно момиче с истинска вяра. Идва с посоката на вятъра. Една съвременна Дороти, но не от Канзас, а родом от Кърджали. Тя е Елица и когато не пише стихове, е копирайтър. Ако видите някоя смешна реклама по телевизията, може да е нейно дело. В социалните мрежи приятели често разменят един нейн стих. В него Елица пита Господ, защо ни се е разсърдил и си е тръгнал от нас. Пита кога ще се върне в къщите, при хората. Малци не знаят, че толкова младо момиче седи зад тези думи. Кога ще го върнем при хората? Някога, когато се събудим. Надявам се скоро. Не я познаваме, защото у нас поетите рядко ги дават по телевизията. Елица обаче е носител на най-големите литературни награди, включително на националния конкурс Петя Добарова. Поощрила я да пише Леда Милева. Не е в скръбна поза на интелектуалка. Мисли, че тази скръб е убила много свободни хора. За мен успех е един ден да се прибереш къщи, да седнеш и да се чувстваш пълен. И да не съжаляваш за нищо, което си направил. Седнали сме с Елица на метри от сградата, където митрополитите са в битка за трона и короната на патриарха. Тя е от поколението, което би прочело Смешния плач на Ботев на електронната си книга. Знае, че митрополитите вече не се ориентират по изгрева и заника на слънцето, а си купуват ролекси, но е напълно чуждо всичко зад тежките порти. Не познава интригите, лагерите. Не търси Господ там. Аз много искам църквата да придобие малко по-човешко лице, защото тя, подобно на всички духовни ценности в момента в България, аз имам една позиция също и към творците, която е много подобна. Смятам, че те са се отдръпнали от хората. Мисли, че ако днес митрополитите ни приличат на Елин Пелинови герои с тъмно минало, малко хитруващи, малко цинични и доста тъжни, то е защото се оглеждат в общото ни огледало. Винаги искаме да видим едно, а виждаме друго. Елица казва, че живеем в лесен свят. От нас се иска да потребяваме и пазаруваме. Някои искат да си купят прошка, други титли, а трети да спечелят джакпота. Аз смятам, че Господ принципно отсъства напоследък. Като под Господ си нямам предвид някаква патриархална фигура или абсолют, или каквото и да е. Имам предвид Господ като творчество. Господ като желание за живот. Господ като идея. Господ като някаква искрица на съзидание в нас. И него го няма. И на последно място Господ като свобода също отсъства. Но не, защото я няма в обществото, защото хората сами си я забраняват. Елица предпочита да пише. Стиховете й да говорят. Човек е свободен в това, което е добър. Мисли, че Господ това иска от нас. Иначе го обиждаме. Обиждаме го най-много, когато обиждаме себе си. Когато смятаме, че... Когато сами се вкарваме в рамки, когато сами си забраняваме пътя напред или нагоре, когато сами си отричаме собствените си възможности. Защото Господ е вътре в нас. Една от рецептите на Елица е да се освободим от летаргията. Тя на никого няма да донесе щастлив живот. Предпочита да й е трудно. Аз смятам, че ако обичаш нещо, наистина, трябва да дадеш всичко от себе си, за да може това нещо да се развива. Така е с всичко, което обичаш. Даваш му свобода. Затова Елица е много щастлива, че на 22 ноември ще правят поетичен перформанс с двама приятели поети – Иван и Стефан. Няма да бъде скръбна атмосфера на свещи. Ще има стихове на прочути поети и музика. Ще бъде весело. Моли да разкажем, че има и такива хора в България. Съмишленици. Лошото на повечето хора в България, че те някакси започват житейския си път абсолютно примирено. Тоест отиват да следват нещо само защото трябва да следват. Отиват да работят нещо само защото трябва да изкарват някакви пари. И никога не продължават да търсят онова нещо, което действително би ги направило щастливи. То изисква някаква борба, изисква някаква енергия и евентуален риск от неуспехи, но то е причината да съществуваш. Сега си тръгва с вятъра. Елица, която пита Господ, защо ни се е разсърдил и кога ще се върне в къщите, при хората. Той ще отнесе шепота на днешния ни ден. Всички борби, малки интриги, незаслужени обиди.
всичко е вятър.